Векове насам, на нас хората винаги са ни били познати небеизвестните 7 часа на света. Но сега, благодарение на Google Earth, може да забелязвам хиляди изобразения, публикувани в глобалната мрежа. Аз съм Дъдъгди и днес ще ви представя топ 10 най-странни заснети неща от Google Earth. Номер 10. Австралийското НЛО. В Австралия, странен триъгълник побрасва с ярки светлини, се появява в средата на полето. Когато бил открит за първи път през 2007 година, привържениците на НЛО прибързали да го нарекат тръгълното НЛО. Уведно в момент, когато виси над земята. Някои Google Earth потребители казват, че вероятно това е антена, свързан с близка до нея вятърна ферма, която се управлява дистанционно. Като фагите на тръгълника, това са проводници, в средата рези колата, която служи за приемане и предаване на сигналите. Номер 9. Скалните устни. Тази на пръв поглед пречета на устни скална формация се намира в гара Дафур, Судан. И тук искам само да кажа, че там, където взимам информацията, няма още информация спрямо скалните устни. Така че, ако ви интересува, може да влезете в Google и да намерите. Номер 8. Огромния корабосеник. SS Jassim е товарен боливийски ферибот, заседнал и потънал на риф Уингейт край бреговете на Судан през 2003 година. С дължина 81 метра, това е един от най-големите потънали кораби, които се виждат от Google Earth. Номер 7. Карто реклама. Имайки предвид броя на хората, които се разхождат по света с Google Earth, в свободното си време не е изненадващо, че напоследък започват да се промъкват огромни рекламни послания тук и там. Компоненция, която е известна като Map Vertising. Надявам се да го прочитам правилно, сте го сложа на екрана и вие да може да си го прочетете. Просто не мърби в английски език. Най-голямото лого света на Coca-Cola, например, може да се види на удалечен хълм в Чили и се твърди, че е направено 70 000 празни бутилки кола. Ти лутари си, бе! А на 87 500 квадратни метра изобразение на известния полковник Сандърс, представляващо логото на KFC, може да се види близо до извънземната магистрала. Вада, чието им е носи път 375, тъй като в периода от 1957 до 1968 година на това място са проведени поне 4 документирани ядрени опита. Номер 6. Тайната на Китай. Но предупитото изобразение на Google Earth разкрива набор от мистериозни структури и модели, гравирани върху повърхността на пустинята гоби в Китай. Според експерти, това сигурно е секретна военна база, а структурите се използват за различни цели. Тестване на оръжия, калибриране на шпионски спътници, тестване на радари и така нататък. Най-сложното устройство, пречисто на комплексна мрежа от прави линии, който основат напред-назад на разстояние от 33 км. Най-вероятно е метеорологична антена, която служи за изучаване на времето и атмосферните условия. Номер 5. В дивото. Вероятно да видите птицето стадо слонови не е много голяма, освен ако не се намерите в Африка. Но сателитите на Google Earth са увековечили тази красива гледка, серия от няколко снимки близо до чат. Номер 4. Най-голямата дума. Мегаедерът Шейх Хамад бин Хамадан Ал Нахаян, който е част от управляващата фамилия на Абу Даби, издълбал името си върху пясъчната повърхност на остров Алф Тейси, който той притежава в Персийския залив. С размери от 800 км височина и 3,2 км дължина, надписът Хамад вероятно е най-големият в света и се вижда дори от космоса. Обикновено думите, написани върху пясъка, биват заречени от водата, но този надпис е толкова голям, че на практика образува водни канали, които се кота се справя с прииздащите приливи. На снимката този интересен факт дори може да се забележи, като водата реално достига до буквата М. Номер 3. Гробището. Военно-въздушна база в Тусон, Аризона, Дейвис Монтън е мястото, където всички американски военни самолети биват погребани.
Тази 2600 АК пост, наречена гробището, е затворена за посещения, но Google Earth предоставя възможност да разгледаме в висока резолюция това, което е вътре. Практически всеки военен самолет, който е чал от Втората световна война насам, в момента гни на тази площадка. Ето един любопитен факт. Гробището Дейвис Монтън е било използвано за снимките на музикалния видеоклип за песента Learning to Fly на рок-регентата Том Преди and the Heartbreakers. Номер 2. Островът Езеро. Най-големият остров Езеро на Земята е част на 4 акрова ивица, резасата близо до остров Виктория, Канада. Безименният остров, намиращ се в центъра на голямо езеро, е заобиколено от серия по-големи парчета земя, образуващи езеро в езерото в езерото остров. Самостоятелността на този малък под остров вероятно никога няма се да изпъкне така ясно, ако не беше внимателното обхождане на Google Earth по целия свят. По тази вероятност нито един човек още не е стъпал там. Номер 1. Езерото от кръв. Извън границите на Гад съда. Така, нямам си никаква представа как се чете това, така че в коментарите ми поясните, се ви бъда много благодарен. Е разположило едно ярко червено езеро, причисто на голяма локва кръв. От 2007 година до този момент обаче, учените нямат ясно обяснение какво е предизвикло четяването на водата. Аз бях да дъгди, а това беше топ 10 най-стайни неща за снети от Гаговорът. Ако ви е харесало, може да харесате видеото, също така да го споделите, да се абонирате като натиснете камбанката. Също искам да благодаря за всичката тази подкрепа. Това много значи за мен и също така много помага за развиването на канала, така че благодаря от сърце и ви очаквам следващия път.